взаимни обвинения за липса на независимост и много малко дебат по същество. Такъв беше тонът на тричасовите разисквания в пленарната зала. За каква независимост говорим, дами и господа управляващи? Дали този човек, който е бил част от вашия кабинет, утре ще бъде обективен председател на антикорупционния орган? И дали би ви разследвал по начина, по който трябва да ви разследва? Защо си вадите изводите от това, кой е бил заместник-министър, кой не бил заместник-министър? Въпроса е човека да си върши работата. Българските граждани трябва да знаят какъв човек днеска избираме, защото изборът е предизвестен и всичко, което правим тук, не е достойно за българския парламент. Не е достойно да се мисли, че ако критикуваш единия кандидат, увеличаваш качествата на собствения си кандидат. В крайна сметка Пламен Георгиев получи гласовете на 148 народни представители срещу 79 за опонента му Николай Николов. След избора новия председател изрази своето разочарование от политизирането на дебатите и обеща до дни видими резултати от борбата с корупцията по високите етажи на властта. Наслушах се обаче наистина на страхотни глупости, които ме правят, как да кажа, леко разочарован от това, защото, извинявайте, аз толкова години съм си градил авторитета и сега да се политиканства на мой гръб, не мисля, че беше достойно. Останалите четирима членове на новия орган Георгиев ще трябва да избере сам. Новата антикорупционна комисия е четвъртият орган в държавата, който може да прилага специални разузнавателни средства. Другите са прокуратурата, МВР и ДАНС. Комисията обаче няма разследващи функции.